И здравейте, кинонърдове! Аз съм Иви и добре дошли в YouTube каналът ми, в който си говорим за филми, сериали, анимации и комикси. В днешния епизод съм ви подготвила да говорим за оригиналната история на Доктор Дум от комиксите. По повод, както знаем, ще излиза фантастичната четворка. И има спекулации, даже почти е потвърдено, че Доктор Дум ще се появи във филма. И както знаем, ролята ще я превземе Робърт Дауни Джуниор. Което аз много се вълнувам, тъй като Робърт Дауни Джуниор ми е един от най-любимите актьори, Айрон Мен ми е един от най-любимите персонажи в Марвел и ще ми е много интересно всъщност да видя Робърт как ще пресъздаде образа на Доктор Дум, който ние всъщност ще видим за първи път в MCU и ще видим дали ще го разграничим от неговата роля като Iron Man. И ще бъде доста интересно. Доктор Дум ще се появи в Авенджерите Doomsday и Авенджерите Secret Wars. Така че аз лично нямам търпение за тези продукции, нямам търпение да видя Доктор Дум. Като цяло е един невероятен, добре изграден злодей в комиксите и вярвам, че Робърт ще се постарае да го пресъздаде и във филмите. Така че без повече да говориме, хайде да видиме самата история на Доктор Дум. Доктор Дум е създаден от Джак Кърби и Стан Ли и за първи път се появява в комикса Fantastic Four от 1962 година. В този комикс той е доста интересен и доста забавен. Доктор Дум си изобретява машина на времето. За първи път даже в комикса виждаме тази концепция за пътуване във времето и изпраща фантастичната четворка в началото на 18 век, за да търсят съкровището на черната брада. И стават всъщност пирати, което е много забавно. И целта на Доктор Дум в този комикс е, че всъщност в това съкровище той вярва, че има едни специални камъни, които всъщност ще му помогнат да стане по-силен. И общо взето тогава за първи път се появява, но истинската му баксторито, истинската история, всъщност той е роден в една измислена страна в Европа, Латверия се казва, роден е в бедно ромско семейство. Майка му всъщност е магьосница, водомагьосница, мога да кажа вещица, която си продава душата на Мефисто. Мефисто е дявола не на MCU, на Марвел комиксите. И тя си продава душата в замяна за черна магия, да научи черната магия, но за нещастие войниците, които са на барона на Латверия, я убиват, тъй като тя иска да използва магията срещу тях и срещу барона, но те успяват да я убият. Бащата на Виктор по принцип по професия е доктор и барона го извиква да излекува жена му, тъй като тя е болна, но само, че баща му не успява да я излекува и барона и войниците започват да го преследват. Той взима Виктор и отиват в Алпите да се спасяват, обаче там баща му на Виктор умира от замръзване, но успява да спаси Виктор, като му дава неговото палто. Баща му умира, Виктор бива спасен от ромското общество, което е още от Латверия, където са живяли. Те са били по общности и всъщност успят да го намерят и той остава за малко там в Латверия и учи всъщност, намира окултните книги на майка му и започва да учи магия, но заедно с магията учи и наука. И той смесва, тъй като е много интелигентен, смесва науката с магията и прави чудеса. И всъщност Америка тогава разбира за неговия гениален ум и за неговите заложби, възможности като магиосник като цяло, да. И му предлагат място в един университет, колеж в Америка, престижен, научен, нали? И точно там той приема, отива и всъщност там се запознава с Рид Ричардс, който е мистер Фантастик, един от членовете на Фантастичната четворка. Те там се опознават, нали? И всъщност не стават приятели, защото Доктор Дум го обвинява че той е виновен, че той е получил белега на лицето си, тъй като Доктор Дум прави един експеримент.
в който си създава една машина, с която иска да говори с мъртвите и иска всъщност да се свърже с майка му. Но Рита Ричардс тогава му казва, че нещо не е както трябва в машината и да не го прави, само че Виктор не го слуша и си прави своето и всъщност машината експлодира в лицето му и така му остава белек и всъщност от тогава той обвинява Ричардс и не го харесва и общо взето заради този инцидент университета го изключва и Виктор вече е озлобен от света, от живота. Нали? Вече тотално много неща са му се случили и успява да избяга от Америка, пътува из света и всъщност среща едни тибетски монаси, които му помагат да си изобрети бронята, известната броня и маската. И след това всъщност той се връща в Латверия и сваля монархията, която тогава властва и се прави крал на Латверия и я прави всъщност доста напреднала технологическа диктатура. И общо взето той си става крал, но пък доста голям принос прави на Латверия и тя става наистина доста технологична и напреднала. И общо взето това му е като цяло историята, най-важното, което да знаете. Според мен Доктор Дум е един от най-добрите злодеи, защото той е изключително умен, смесва магията с науката, баксторито му, неговите мотиви, защо се е озлобил към света и към хората, са доста правоподобни. Разбираме човека, майка му починала, баща му също. По-скоро са убити, майка му убита, баща му замръзва до смърт и той се озлобил към хората и всъщност един вид иска отмъщение към тези, които управляват Латверия, но след това явно се изкривява и мотива му за власт се отключва и всъщност той иска да си властва над света. И общо взето като злодей наистина комиксите за него са супер интересни, супер добре написани. Има доста интеракции с другите герои. Примерно в единия комикс Young Avengers той и Скарлет Уич са на прага да се оженят. Понякога се съюзява и с Доктор Стрейндж. Играе понякога и от двете полета, но повече си седи към злодейската му част. И общо взето Доктор Дум наистина си е доста качествен злодей. Както казах, нямам търпение да го видя в игралната версия, която Робърт Дауни Джуниор ще го изиграе. Надявам се добре да се справи. Очакваме да го видим в Фантастичната четворка и след това чак в Doomsday. Но Фантастичната четворка е скоро, така че няма нужда да чакаме много и всъщност ще видим как Робърт Дауни Джуниор ще бъде изобразен. Толкова за Доктор Дум, казах ви най-важното. Това беше всичко от днешния клип, надявам се да ви е харесал. Може да коментирате долу в коментарите дали харесвате Доктор Дум и може също да предложите кой следващ герой или злодей да направя неговата история от комиксите. Може да харесате клипа, да се абонирате и до следващия кадър. Чао!